Здравейте, почваме да играем на мапа на закачеството Баба Марта. Ще се пробвам да го мина след 500 неуспешни опита, че го не изустих. Добре, това вече не мога да мина. Това не е задното. Това е накритие, защото доста пъти се умира, докато попадаш. Както виждате, не прескачам копченца. Качи манери. И така. И с това не игра на крити, защото тук паднете ли, ще чакате саркофаг. И добре. Ето Макди, знак проци и така нататък. Чистата Баба Марта, стръмни червени. И ще има линк в описанието. Това беше от мен и целият екип на Activisions. И както казах, честита Баба Марта.